Зрители на телевизия СКАТ сигнализираха за огромна напаст от гасеници в Бургас. Насекомите нападат дървета, главно от видовете черница и орех. Най-засегнати са жилищните комплекси Възраждане, Меден рудник и Централна градска част. В периодът през август и септември е вторият пик в размножаването на американската бяла пеперуда. Ето така изглежда дърво, нападната от гасениците й. Те се хранят изцяло с листна маса, но не оставят трайни поражения за дървото. Основно са поразени дървета като ясен, явор, чинар и липа. Пораженията касаят листната маса, която в последствие отново няма да оставят трайни поражения. Пеперудата и нейните гасеници не са опасни за хората или растителните видове, но причиняват огромен дискомфорт на бургазлии. Насекомите буквално валят по главите на хората, пролазват в домовете им и в бебешките колички на децата. Пълен е града, района специално е нещо страшно. Даже вътре и в входовете е пълно с гасеници. По стените, по тавана, не знам. А някоя такава инвазия и нашествие на тия животинки, че просто да те страх даже на кафенето да седнеш, макар че има чадъри, навеси и каквото и да. Лошото е, че вървиш, падат ти по главата, лазят навсякъде, не можеш да седнеш, ни на пейка, ни децата да играят някъде. Си имаш чувство, че нещо лазят постоянно. А че от дърветата, през терасата, в къщите влизат. И на удобство причиняват? Най-вече визуално. Неприятно усещане. Тази година има необичайно висока популация на американската бяла пеперуда. Предните години такова нещо не съм забелязвала. А предни години така ли беше? Миналата година, не, но преди 3-4 години пак беше по същия начин. Причината за това е високата влажност и обилните валежи през лятото. Имахме юли месец, беше много дъждовен и след това започнаха големи горещини. Съответно климатичните условия повлияха, така че популацията се оказа доста голяма. Засегнатите участъци се третират редовно с биологичен препарат. До 2006 година обезпаразитяването е било извършвано с помощта на хеликоптери. Днес се ползват мобилни станции. Това, което също е важно да кажем, че веднага след третирането не може да се очаква нужния ефект. До 3-4 дни след третиране с биологичния препарат гасениците престават да се хранят, падат и умират. Явно обаче продуктите, които се използват за справяне с пълзящия проблем, не са достатъчно ефективни и действат бавно. По време на есенния листопад оцелелите гасеници ще преминат в фаза какавида до другата година, когато при благоприятни за тях условия отново ще обгърнат с паежините си огромна част от дървесния масив в Бургас.